юношите старша възраст на Берое отстъпиха с 0 на 3 при гостуването си в София на ЦСКА в двубой от 22-я кръг на елитната група до 19 години. Старши треньорът на Беройци Иван Гаджев нямаше възможност да разчита на титулярната си четворка защитници, което повлияе на крайният резултат. В петата минута Васил Попов центрира в наказателното поле, където Никола Тодоров засече с глава. Михаил Михайлов успя да прави удара, но топката отново попадна в Тодоров, който отблизо този път бе безпогрешен, разписвайки се за 1 на 0. В 8-та минута Димитър Трайков стреля от 23 метра, но в обсега на вратаря Радослав Димитров, който улови без проблем. При ответната атака Никола Тодоров намери откъсващия се между двама бранители в зелено Александър Аспарухов, който отблизо покачи на 2 на 0. В 13-та минута резултатът стана 3 на 0. След центриране от корнер на Антонио Тилев към далечната града, Михаил Михайлов остана под топката, която попадна право в Юлиан Чапаев. Тройката на армейците стреля без овладяване право в мрежата на Михайлов за 3 на 0. 9 минути по-късно Никола Грозданов получи кълбото в ляво от атаката на Зара Ли, напредна няколко метра и стреля от ъгъла на наказателното поле, но страни от рамката на вратата. В 25-та минута Никола Тодоров наху от дясно в наказателното поле и стреля от малък ъгъл, но Михайлов парира и стрела. След 4 минути Никола Грозданов пробри през центъра на терена и потърси намиращия се на десния фланг Венцеслав Иванов, който притиснат от бранител в червено изненадващо стреля по земя към далечния ъгъл на вратата, но в страни от целта. В 39-та минута Кирил Личев стреля от прах свободен удар, заложен близо до ъгъла на наказателното поле, но топката напусна терена в аут. След точно час игра Ангел Костов изпълни прах свободен удар на 22 метра от вратата на ЦСКА, но след окошет защитата на домакините се справи и изчисти. В 71-та минута след центриране в наказателното поле Никола Тодоров засече с глава, но бранител в зелено изчисти в ъглов удар. Жулиен Бенков се бе извисил над всички при центриране от прах свободен удар на Димитър Трайков в 76-та минута, но ударът на 11-торката на Берое не намери вратата. 2 минути след това Кирил Личев изпълни прах свободен удар, заложен на 25 метра от вратата на ЦСКА, но ударът му не намери нейната рамка. Минута по-късно Емил Ботев бе намерен вляво от атаката на ЦСКА, но се засуети в наказателното поле на Берое и последвалият удар бе изчистен решително от Жулиен Бенков. В 84-та минута Никола Грозданов загуби топката собствената си половина и от ситуацията се възползва Павел Янев, който напредне отдясно и комбинира с Александър Аспарухов. Но деветката на ЦСКА не отиграе ситуацията по най-добрия начин и Александър Манолов изчисти кълбото от краката му. Малко след това Александър Манолов и Венци Иванов направиха двойно подаване, завършило с опит за удар на последния, но далеч от целта. Четири минути след това при центриране от ъгъл в удар към Димитър Трайков, той пробва късмета си, стреляйки от далечна дистанция, но над напречната града. В последната минута на двубоя Венци Иванов наху в наказателното поле, навърза двама бранители в червено след себе си и стреля отблизо, но над целта.